Gas with the
Ташев, Мирослав Турински, Александър Летев, Милко Петров. Ще завършим нашата програма с една пиеса. Много благодарим на кметството Елена и на всички, които са свързани с вашите културни прояви днеска. И с една надежда да продължим нашето приятелство за бъдеще. Para Margarita, digo encuentro voy para Miami.
Digo, ¿a qué otro voy para Mayari? Thank you.